Добра среща, уважаеми зрители, за много години! Да е честита, благодатна и щедра новата 2022 година! Бъдете живи и здрави и нека доброто бъде с вас, скъпи телевизионни приятели! Началото на новата година е подходящ момент за равносметка на изминалата. От създаването си до днес фолклорна трапеза прави тази равносметка през януари. Това означава, че през този месец в предстоящите 4 броя на предаването всяка седмица ние ще излъчим видеоретроспекция на най-интересните моменти от фолклорна трапеза през 2021. Днес ще поставим акцент в периода на първото тримесечие. Такъв е нашият план, сега обаче нека първо да започнем с фолклорно изпълнение. Това е нашият новогодишен поздрав към вас, скъпи зрители! Love.
Както по-рано казах, обединяващата идея между 4-те януарски издания на фолклорна трапеза ще бъдат темите през миналата година. Започваме с видеоретроспекция на февруарските броеве на предаването. През втория месец на миналата година в фолклорна трапеза излъчихме онлайн интервю с госпожа Юлиана Петрова, секретар на Народно читалище из края 1893 в село Паламарца. С нея говорихме за кулинарния конкурс Аромат на вкусно сготвено на фолклор и изкуство. Днес имаме намерение да ви припомним част от разговора ни с госпожа Петрова. Чуйте и вижте! Кулинарния конкурс се провежда като съпътстващо събитие на фолклорния фестивал на хумора, който се смее не старее. Тази година ние успяхме почти в края на годината, в месец декември, да проведем 6-то издание на фестивала на хумора и негово съпътстващо събитие беше този кулинарен конкурс, който се провежда за трети път. На практика фестивала на хумора започна през 2010 година и това е третото издание на кулинарния ни конкурс като съпътстващо събитие през 2012. Беше първото издание, през 2018 второто и сега през 2020 третото. Този път обаче е под специалния надслов, който предполагам ви звучи много интересно, с аромат на вкусно сготвено, на фолклор и на изкуство. От първото си издание до сега, този кулинарен конкурс е посветен на един изтъкнат готвач, майстор в кулинарията, който през 1976 година е носител на званието заслужил майстор-готвач на Република България, носител е на Сребърен орден на труда, специализирал е в Германия и Унгария ориенталска и френска кухня и е потомък на един от големите паламарски капански родове. И това е Тодор Ганев. Това е ето този човек тук. Да, вие ни показвате илюстрация. Да. Първото и второто издание бяха посветени само на него. Тогава съпругата му беше жива и продължаваше неговото благородно дело да раздава умението си в кулинарията, изкуството да се готви, фантазията да приготвяш добре подредена българска трапеза. В двата техникума, днес гимназии по технологии в град Търговище и град Омуртаг. И това е Жечка Тодорова, неговата съпруга. За съжаление, през 2018 година тя ни напусна и това трето издание е посветено на семейството на Тодор Ганев и неговата съпруга, които без да жалят сили, раздаваха своите умения на младите българи, за да бъдат те достойни наследници на традициите в кулинарията. Чудесно. Да преминем сега към въпроса за това колко участници успяхте да съберете и да се включат онлайн в този конкурс. В този нов формат, който и за нас не беше познат, а и за много българи не е познат, формат на такъв форум, взеха участие 125 българи от цялата страна, като започнем от Трайдонарието, минем през Добруджа, Сливенско, Балкана, стигнеме до Тракия и до Шуплука. Чудесно. Те участваха с рецепти от различните раздели, които бяха по регламент обявени в нашия конкурс. В разделите питки, баници, обредни хлябове, в салати и предястия, ястия без месо, ястия с месо, и десерти и сладкиши. Като темата, която зададе тазгодишното ни издание на кулинарния конкурс, беше празниците на българите, свързани с Бъдни вечер, Коледа и Нова година и традиционната и съвременна трапеза в българския дом. И аз по своите наблюдения бих искала да кажа, че мен ме радва много, че възрастовата граница вече е много по-широка. Участниците ни варират от 8 годишни
до 84, което е много похвално, защото имаме един много силен момент с тъпен в това издание и това е приемствеността. Ще споделите ли сега резултатите от журито и победителите? Голямата награда на конкурса журито е отредило за рецептата кебаб в Самун на Силвия Василева от село Бабово, която представя Народно читалище Никола Йонков Бъкцаров в 1927. Това е община Сливополе на област Русе. Наградата на спонсора е за паламарското пати. Автентична рецепта от кухнята на поповските капанци от село Паламарца. Приготвя се по традиция в селото от стари времена, от прасето, което се коли на Коледа. Рецептата е разработена от 72-годишната жителка на селото Пенка Стефанова. А тя я знае от своята баба. Наградата на журито отива при Радка Колева на 84 години, също от село Паламарца, за нейните раки от сухи чушки. Наградата за приемственост отива при Велина Нотева и 2-годишния й син Стоян Нотев за рецептата за празнична погача. Ще пристъпя към по-интересните награди, например наградата за иновация. Те са две. Журито ги присъжда на Ивана Топалова от град Търговище за рецепта от съвременната българска кухня за нейните круши божоле. И втората награда за иновация отива в град Шумен за Михаела Тихомирова за нейната пълнена тиква, за която тя пише: приготвена е по старите, по рецепта от старите тефтери, а рецептата комбинира стародавни български традиции в кулинарните умения на българката с новите европейски вкусове. След интервюто ни с госпожа Петрова, сега продължаваме отново с виртуална среща. Този път с госпожа Цатрал Баатар от Улан-Батор, Монголия. Тя и семейството ѝ ще ни запознаят с някои от спецификите на монголската национална кухня. Видеото е от третия ни февруарски брой на 2021 година. Вижте и него. Today we will show how to cook koshur. In English we can say it fried dumpling. And why we choose it? Koshur is one of the very common, very popular Mongolian traditional dishes. And many tourists who came to Mongolia shared reviewed their opinion about this Mongolian food. And every Mongolian person liked to eat this koshur. So we want to show this meal. We want to introduce this meal to Bulgarian audience. Може да започвате тогава с рецептата и да ни кажете накратко какви продукти се включват. We will start now. First, we have to prepare our flour. We can say it, maybe we have to prepare flour dough for the first, because we have to leave it for rest for a few minutes. And while the flour is rest, we will prepare some stuffing inside flour. And practically, stuffing of koshur can be everything. Meat, vegetables, and maybe fish or pork. Today we choose three kind of stuffing. One is beef, and one is potato, smashed potato, and third one is fat. This one is sheep tail fat. Now we will prepare flour dough, water and one piece of egg. Яг л тэг өндөр гэдэг нь өөрөө зүгээр тэнд хайрхад л гурлын цорохгүй гэсэн үг шүү дээ. Maybe no need to put egg, but what we add egg because it would be
good while we fry the kosher. Юу нэг хол гурван ингээд гараараа зурчихсан юм гэж ярилдаа. Өнөртөө баг бид нар очих очих юм байна. You know this preparing the daf is very common in Mongolia. Maybe every Mongolian family do this kind of job every day. We use such kind of daf for many types of Mongolian food. And it's very common. Кой ви помага с тази рецепта? He's my husband. He's not my helper. He's the main chief today. His name is Ijezmorom Batbaya. He does the tourism business. He has a tour operator company. In summertime, he organizes tours in different regions of Mongolia for foreign tourists. And organizes motorcycle tours. Вие сте била многократно в България. Имате ли любимо българско ястие? Yes, I love чопска салат. It's very fresh and very tasty and very healthy food, I think. And also, I love Bulgarian barica. And we have also similar bakery in Mongolia. Inside cheese or some fruit jam, and I also love ayran. Ayran, we have some drink which is name is ayrak, but it's a drink made of horse milk and a bit of alcoholic. But I love ayran. But I don't know, ayran is a poor Bulgarian drink, or I don't know, but I tried it while I was in Bulgaria, and I love it. Има ли прилики българската кухня с монголската, според вас? I can't say so many things about this similarity, but I noticed that Mongolian and also Bulgarian people commonly use milk products, understood. Maybe cheese, yogurt and cheese and also is very common in Mongolia. Yeah. Now we will prepare stuffing for the duff. He's slicing onions for three kind of stuffing. Now we have a potato which boiled in water with a pinch of salt. Now we adding some onion and pinch of black pepper and salt and sunflower oil. And we will smash it. Now it's slicing beef. Beef is very, very common in Mongolia, even for main dishes and also soups. Because of weather condition, in summertime we eat less of meat. In wintertime we eat a lot of meat, especially horse meat, because of cold weather. This one is fat sheep tail fat. It's very good for brain. Very, it's a very healthy food.
It's very good, especially for brain. It's good for brain memory. In Mongolian, old people don't have a dimension, which is a shake, which is shaking hands and shaking heads, and also don't have Alzheimer. And we say that it's because of common use, practical use of this sheep tail fate. We don't have such a problem. Okay, now we'll prepare these two stuffings. Some onion. Also, we can add some carrot to the smashed potatoes. Any vegetables can be added. Cabbage or beetles and peppers also. And we are leaving the Daf forest. Now we are preparing a little bit of salt. Some pepper. Not so much. Okay. That's it. Add some water, but not so much. Болсон энэ хоёр ингээд бэлэн болсон. Одоо бид нэг гурлаа болшуулна. Ингээд ийм гурван төрлийн хошуурин тэ. Заавал одоо ч холоос. Now three kind of stuffing are ready for the duck. Now we will prepare the hoshur. Now we are preparing the hoshur duff. We will make a few pieces to save time, maybe two pieces of each stuffing. My daughter is eating some milk product. It's a Mongolian traditional milk product, which is named Aro. It's a dried curd. She loves it. Every day she eats a lot of pieces of Aro. It's very good for teeth of kids. Эхлээд энэс эхэлчихв үү? Тэг шүү. За чи эхэлдэг шүү. Хэм бэ. Ани жоохон том босгох гэж за яах. Now we make this one. Let's start with stuffing of potatoes. The kosher is ready for frying. Mongolian people say kosher is very good for health. Okay.
Okay, now we will fry. Ана гүн уу. За энэ хоёр ингээд төмөстэй. And this is sunflower oil, and we fry it on both sides, maybe 3 minutes or 2 minutes. За эргүүлж үзье да минийхөө. Наашаа гаруулж аав ингээд эргүүлээ. Хосоор нь тавина яриас. Тийм үе нэ хоёр. Ядах юм томчтэй. За. Potato. Fat and beef. What's your stuffing? Can be anything. Maybe vegetables. Maybe rice or some pepper. And during the traditional New Year celebration, in some part of Mongolia, people make kosher instead of momo. Beef is ready for some soup is coming for sure. When you hold in hot kosher inside your hand, it's good for health. It's very common. We always put like this before eat it. especially when you put all fingers on hot kosher, it's very good for immunity, very good for health. Сервирате ли го с нещо? Mostly very common we eat it with our traditional milk tea. But then in the city, modern people, we just drink a black tea or juice or beer. But a super combination is, of course, milk tea. Энэ хажиг мэдээж одоо салат гэдэг юм шүү дээ. And yeah, we prefer some vegetable salads and some desserts for sure. Now he will slice for sure and show you this inside stuffing. My husband loves it, this kind of stuff so much. Okay, the kosher is ready. Three kinds of kosher. One is beef, one is sheep tail fat, another one is smashed potatoes. Fried dumpling. Благодаря ви за този разговор. Желая ви здраве. Довиждане! Thank you.
Ежегодни изяви на хиляди български и чуждестранни участници от всички възрасти и от всички жанрове на фолклорното изкуство. 25-то издание на Старопланински събор Балкан Фолк ще се проведе от 12 до 16 май 2022 година в старата българска столица Велико Търново. Едновременно с събора ще се състоят и 12-то издание на български национален шампионат по фолклор Еврофолк и 7-та световна купа по фолклор Велико Търново. Нека заедно да продължим традицията! През втората половина на март 2021 година ви представихме 6-то издание на фолклорния празник Греяна ракия и зелева чорба от старовремската софра село Бабово, който тогава се проведе в виртуален формат. Днес ви припомняме част от онлайн интервюто ни с едни от главните организатори на събитието, госпожа Пепа Стоянова. Здравейте! Очевидно, кризата, която предизвика COVID-19, не ви отказа от празника. Ами да, така се случи тази година, че кризата ни накара просто да променим някаква част от празника, но въпреки всичко ние решихме да го проведем, като една част от него ще бъде в виртуален формат. Ще имаме и една реална част, за която ще ви разкажа днес. Чудесно. Виртуално ще проведем нашите конкурси, които съпътстват празника всяка година и те са една неразделна част от него. И точно в тон нали, на празника, първият ни конкурс е за най-автентична старовремска софра. Имаме и още два по-новички за празника конкурси, но и те се провеждат от 5 години. Единият е за най-напечуна, а другият е за най-лична мома. За съжаление, два от нашите конкурси, които бяха за най-блага греяна ракия и най-вкусна зелева чорба, през тази година няма да ги проведем, тъй като при тях критерия е вкусовите качества, няма как виртуално ние да ги усетим. И затова решихме, че ще се спрем само на трите конкурса. Поздравявам ви за решението да продължите традицията, макар и във виртуален вариант –
Нашето предаване Фолклорна трапеза вече няколко години отразява подобаващо празника и трябва да споделя, че той е сред любимите на нашия екип. Жалко, че тази година няма да опитаме от вкусната зелева чорба на Бабово, но виждам, че имате готовност да я покажете. Зелевата чорба ли е емблематичното ястие за селото? Със сигурност не е случайно, щом сте и посветили цял фестивал. Ами да, зелевата чорба е едно от най-традиционните стари ястия, запазени от бабовчени. Те се приготвят и до ден днешен. И разбира се, ние с зелевата чорба и с Бабово свързваме и името на селото. Разказвали сме го и, и преди, но сега ще ви разкажа набързо. В началото на селото е съществувал един хан, той до ден днешен на това место има ханче. Съдържателката на този хан е била една много оправна и много гостоприемна стара жена, баба. Така е била известна и сред кирванджиите, които са привозвали различни земеделска стока по пътя Русе-Тутракан. И така постепенно, когато се заселва местността зад ханчето и с името на бабата, нали, стоя израз баба-баба, идва и сел баба. И така ние сме си нарекли, че тази чорба ни е съхранена и предадена още от баба ханджийка. И до ден днешен тя се приготвя в нашето село от всички домакини. През годините ние успяхме да много хора да научим да ядат и да приготвят такава чорба. И те са ни страшно благодарни за това, защото това е наистина едно много хубаво зимно ястие, питателно, вървейки неразделно с греяната ракия. То стопля и душата, и сърцето, и тялото в лютите зимни дни. Точно така, комбинацията със сигурност е уникална. А какво прави зелевата чорба на Бабово толкова вкусна? Ами това, което прави за всички уния, които не знаят за каква зелева чорба, ние не говорим в момента за зелевия сок по бидонски силозели, а говорим за една много вкусно ястие, което се приготвя с този зелев сок. И другото, което я прави много вкусна, е това, че тя е с месо. Приготвя се с месо, а когато то е отгледано в собствената ти ферма, в собственото ти дворче, и ти, всички знаем домашното месо, колко е вкусно. И това я прави уникално вкусна, питателна. И така, лютата чушка, да не забравяме, че тя е също една много важна подправка, която се добавя, и колкото е по-лютичка, пък и последните години ние знаем, че тя е едно много силно така, средство лековито. И това е. Виждам, че имате и други изненади. Виждам, че имате и други изненади на софрата пред вас. Не. Да ни разкажете какви са те. Ами на нашата софра присъства също така и свински кебаб, който също е традиционен за зимната трапеза на нашето село. Той също се приготвя от стари времена до днес и винаги присъства. Нали, той е едно от ястията, които ние също представяме на нашия празник. Друго какво виждаме? Виждаме едно кисело зеле с пръшки, което така е пак от старите ястия на българина. Погачата, която тя винаги присъства на хляба, българина е свързан с хляба и тя е неразделна част. Тук имаме един друг вид хляб, сумунче, както се го наричаме ние, по старите имена, но той е хляб, който е пълен с пилешка кавърма е в случая. Тук присъства домашната трошийка, зелевата чорба, която вече е позната на много, нали, на много домакинства, която е с прас или с лук, пак с люта чушка. Разбира се, виното не е разделна част от трапезата на българина. Тутманика, който е любим на всички ни, останал от трапезата на нашите баби. И това е, което така е типично за нашата село и за нашите софри.
и сестия, които и ден днешен са съхранени и се приготвят. Страхотна софра, наистина. Хайде сега да ни разкажете повече за празникът и какъв е регламента му. Ами през тази година регламентът за празника ще започна с конкурса за най-автентична софра. Условията бяха да ни се изпрати снимка на софра, която може да е софра, приготвена за някой определен празник, или просто софра делнична, всекидневна софра, която е присъствала в дома на старите българи, които са съхранени до днес. Традициите, искахме те да ни бъдат представени. Условието след снимката беше мъничко да имаме малък разказ за това какво съдържа софрата и какво тя за точно какво представлява. Това бяха едни от условията за този конкурс. Фолклорна трапеза продължава. Напомням, че от този брой на фолклорна трапеза до 4 януарски брой ние ще направим ретроспекция на излъчваното през 2021. Днес нашето внимание е насочено към първото тримесечие. Вече стигнахме до март и сега предстои да си припомним и една рецепта от далечна Якутия. Отново виртуално гостуваме в дома на госпожа Александра Борисова. Нейният произход е от далечна Якутия, но от години живее в Москва и оглавява Фондация за развитие на културите на народите от Сибир и далечният изток, Северна Дага. Сегодня хотела показать вам, как мы готовим якутское национальное блюдо. Ну, блюдо это очень громко сказано, нашу традиционную еду, якутские оладушки. Как, ну, вот, наверное, они все знают, что Якутия – это очень большая республика, огромная территория, и она очень известна во всем мире тем, что там очень холодно. И называется полюс холода Верхоянск, и температура там доходит до минус 70 градусов по Цельсию. Ну и сейчас рецепт якутских оладушек. Вот, я приготовила здесь молоко, воду, муку, соль и яйцо. Больше ничего не нужно. Это делается быстро и можно, значит, делать, как, вот, например, стакан воды и два стакана молока. Но это можно делать, как мы здесь говорим, на глаз. Вы сами решаете, сколько у вас будет воды, сколько молока, и все это взбиваем. Так, вот еще вот одна утварь якутская. Угу. Вот. По-якутски называется «ытык». Вот, и вот так вот мы крутим. А да. Вы можете миксером крутить. У всех, наверное, есть миксер. Добавляем соль, буквально вот так, ложечку. Яичко разбиваем. Вот. И все. Свързано ли с сезон или някакъв праздник? А, нет, это обычное традиционное блюдо, оладушки. Но оно очень универсальное. Ни один праздник не обходится без наших оладушек. Обязательно мы делаем оладушки на любом празднике, на любом семейном торжестве. Вот если радость в семье, или если, наоборот, печаль даже, всегда делаем оладушки. Так, и сейчас я буду добавлять муку. Вот муку добавляем тоже на глаз. Тесто должно быть не жидким, но и в то же время не густым. Да, и пока сбиваем, нужно огонь. Огонь не должен быть достаточно сильным, но без пламени. И потом немножко наливаем масло, чтобы донышко чуть-чуть сверху покрылось. Вот, и пусть разогревается. А пока я готовлю тесто. В общем, это такое блюдо, которое люди могут готовить
где угодно и в любой стране, потому что очень доступны продукты, мука, вода, молоко, соль, яйцо. Больше ничего не нужно. Если вы хотите, вы можете добавить сахар. Но сахар я не добавляю, потому что сейчас многие стараются сахар не есть. Зато вы можете потом добавить варенье, мед, сметану, все, что хотите. Вие сте била много пъти в България. Имате ли си любимо българско ястие? Я люблю очень Болгарию. Вот раньше часто мы ездили. И мне вот нравится очень ваша баница. Люблю салат шопска тоже. Нравится. И вообще в Болгарии очень много блюд. И они все вкусные. Очень все нравится. Вообще болгарская кухня нравится. Похоже на русскую кухню. Има ли прилики българската кухня с якутската? Ну, сходство в том, что в Болгарии едят тоже мясо много. И в Якутии тоже мы всегда едим мясо в любом виде. Поэтому я думаю, что вот супы, да, суп тоже. Ни один день у нас не обходится без супа, потому что у нас холодно. И суп мы делаем из говядины, из свинины, из курицы. Вот. И в Болгарии то же самое. И поэтому, когда мы приезжаем в Болгарию, мы всегда суп, да, как пирешка в основном у вас получается, да, суп из курицы. Ну все, вот я готова. Видите, вот такое у меня тесто получилось. Так, и сейчас будем жарить. Перемещаемся сюда. Так, я тут приготовила вот такой ковшик маленький, удобный. Я сейчас могу уже так, выключить, да, вот. И у нас есть вот такое вот тоже, это у меня посуда якутская, КТЛ называется, с традиционным узором якутским. И можем прямо вот сюда выложить наши оладушки. И чтобы видно было, я вам его сейчас покажу поближе. С какво ги сервирате и консумирате? Някаква напитка? Какие напитки? Напитки, традиционные напитки, это напиток называется кумыс. А это чаром. Вот отсюда мы пьем кумыс. Это напиток из конского молока. Вот. И вот сюда наливаем и пьем кумыс. Значит, а оладушки вот наши. Да, вот они вот в таком виде. Еще раз рассказываю, как готовится национальное блюдо якутское оладушка. А молоко, можно один стакан молока, один стакан воды, два стакана молока, соли совсем немного, да, щепоточку, яйцо вот одно и мука. Все, больше ничего не нужно. И оно должно, тесто должно быть и не жидкое, и не крутое, такое среднее тесто. И мы его жарим
на сковороде, на растительном масле. И все. И желаю всем приятного аппетита. Надеюсь, что вы попробуете приготовить это простое и вкусное национальное блюдо якутские оладушки. Имахме един час време и вече почти го изчерпахме. Така че трябва да приключваме за днес, приятели. Следващата ни среща очаквайте след седмица, когато нашата ретроспекция ще продължи. Тогава ще ви припомним най-интересното от априлските, майските и юнските издания на Фолклорна трапеза. Довиждане!